Встъпвам в нова длъжност. От този момент моята отговорност и задължение е да работя в името на хората. Аз и моят екип решихме да действаме решително и без забавяне. Разработихме поредица от иновации, насочени към подобряване на благосъстоянието на всички хора без изключение. Първата ни стъпка е стартирането на програма, която да подпомогне финансовото състояние на хората. Първите участници вече имат съществени резултати, като семейство от Плевен, което успя да изплати кредитите си само за месец. Получаваме стотици писма с благодарности. Десетки хиляди хора в цялата страна вече усещат разликата. Броят на местата за първите участници е ограничен. Приканвам ви да се запознаете с тази възможност. Всички ние толкова дълго чакахме този шанс. Шанса да живеем с увереност в утрешния ден. Посетете линка точно сега. Не отлагайте. Научете подробностите. В една тиха кухня всичко често започва с прости и повтарящи се движения, които с времето стават почти инстинктивни. За да приготвите класически омлет, внимателно счупвате 2 яйца в купа, добавяте щипка сол и малко черен пипер, след което разбърквате бавно, докато получите хомогенна и лека текстура. Горещ тигън приема парче масло, което се разтопява бавно, освобождавайки фин аромат, преди яйцата да бъдат изсипани и приготвени на слаб огън, създавайки нежна смес, която лесно се сгъва. За по-сладък момент, добре озрял банан може да бъде намачкан, докато се превърне в мека и ароматна пюре. Към него се добавя 1 яйце и малко брашно, като се разбърква до получаване на гъвкаво тесто. Поставено на малки порции в горещ тигън, то се превръща в малки златисти палачинки, едновременно пухкави и леко хрупкави по краищата. Пастата предлага идеална основа за просто и бързо ястие. Потопена в леко подсолена вряща вода, тя се вари, докато в друг тигън ситно нарязан чесън се запържва в зехтин. Пресни или нарязани домати обогатяват сместа, къкрят бавно, докато образуват ароматен сос, който обгръща пастата след отцеждане. Свежа салата се приготвя с лекота, сочни домати, хрупкава краставица и няколко резена лук се събират в купа, след което се овкусяват с зехтин и лимонов сок, създавайки прост баланс между киселинност и мекота. Пилешкото месо, нарязано на равни парчета, се подправя внимателно, преди да се запече в горещ тигън. Бавното готвене запазва неговата крехкост, докато подправките постепенно освобождават ароматите си. Оризът, изплакнат с чиста вода, се готви в точно количество вода, като бавно я абсорбира, докато стане лек и ароматен. След това може да се добави малко масло, за да се обогати текстурата и да се придаде допълнителна мекота. Зеленчукова супа се ражда от бавното готвене на прости съставки, потопени в гореща вода. Моркови, картофи и други зеленчуци постепенно се трансформират, преди да бъдат пасирани до получаване на кадифена и успокояваща консистенция. Рибата, подправена с лимон и сол, се готви внимателно, за да се запази нейната финност. Месото й остава деликатно, почти топящо се, идеално за леко ястие. За сладък акцент, нарязани ябълки могат да се сготвят с малко захар и канела, развивайки топли аромати и мека текстура, напомняща домашни десерти. Топъл сандвич се приготвя, като се комбинират хляб, сирене и понякога шунка, след което се запича, докато сиренето се разтопи бавно, а хлябът стане хрупкав. С течение на времето рецептите се сменят и естествено се преобразяват. Една проста комбинация от кисело мляко, мед и пресни плодове се превръща в бърз и освежаващ десерт. Кафето с добавено мляко носи мека пауза в средата на деня.
Зеленчуците, нарязани с прецизност, се сотират в горещ тиган, разкривайки естествените си вкусове. Смесени с ориз или паста, те създават пълноценни и балансирани ястия, които се адаптират към всеки момент. Палачинките, тънки и златисти, се приготвят от течна смес от брашно, яйца и мляко, внимателно разтлана в горещ тиган. Те могат да се консумират с захар, мед или шоколад, според желанията. Смути, приготвено от пасирани плодове с мляко или сок, предлага свежа и лека напитка, идеална за начало на деня с енергия. В друг момент картофите се нарязват на равни парчета и се потапят в подсолена вряща вода. След като омекнат, могат да бъдат намачкани с масло за получаване на гладко и кремообразно пюре или леко запечени в тиган за по-хрупкава текстура. Яйцата също могат да се приготвят по различни начини. Разбъркани на слаб огън, те стават кремообразни и деликатни. Сварени твърдо, предлагат по-плътна текстура, идеална за салата или за консумация с щипка сол. Хлябът, прост, но основен елемент, може да бъде превърнат в множество приготовления. Леко препечен, той става хрупкав и може да се гарнира с масло, мед, конфитюр или дори намачкано авокадо с капка лимон. Плодовете, винаги присъстващи, носят свежест и сладост. Нарязани и смесени, те създават цветна и лека салата. В комбинация с кисело мляко или мед се превръщат в прост, но приятен десерт. Топла напитка като чай, подсладен с малко мед, идеално допълва тези спокойни моменти. Тя носи усещане за уют и завършва преживяването. Пилешкото месо може също да се готви с зеленчуци, като къкри бавно, за да създаде по-богато ястие. Вкусовете се смесват, развиват и придават нова дълбочина на всяка хапка. Оризът може да бъде комбиниран с сотирани зеленчуци и малко сос, създавайки балансирано и питателно ястие. Всеки ингредиент запазва своята индивидуалност, като същевременно се вписва в хармонично цяло. Десертите могат да варират от прости печени плодове до по-сложни приготовления. Печена ябълка, леко подсладена, може да се превърне в момент на сладост в края на храненето. С течение на рецептите се появява определена хармония. Движенията стават естествени, вкусовете познати, а кухнята се превръща в пространство за творчество. Всяко приготвяне, дори най-простото, става специално, когато се прави с внимание. Рязане, смесване, готвене, опитване – тези действия се повтарят, създавайки успокояващ ритъм. Така кухнята не е просто необходимост, а поредица от моменти. Всяка рецепта се вписва в една непрекъснатост, в която вкусовете си отговарят, а идеите постоянно се развиват. Нищо не е фиксирано. Всичко може да бъде адаптирано, променено и подобрено според желанията и наличните съставки. И именно в тази свобода се крие цялото удоволствие. Защото в крайна сметка готвенето е създаване на нещо просто, но искрено. Момент на спокойствие, пауза в деня, възможност да се върнем към основните жестове. А когато ястията са готови, те не само се консумират, но и се споделят или просто се наслаждаваме на тях в тишина, удължавайки още малко този застинал момент.